И Коста, хора, днес ще играем... Какво ще играем? Аз не знам какво ще играем. Ще играем GTA 5. Надявам се чува, защото миналия път го направих много готин епизод. Много добри неща говорих, ама тъй са, малко. Те да пустим хора малко музичка, така. И сега влизаме тук. Да, мачка е наред. И такива като мен. Стига бе, сега трябва да го спирам ли? Как се спира той малко на пауза само? Ох, както и да е, ще си го пишем тъй. Пък ако не стане... Така... Да, мачка. Наред! Добре. Идеално така. Някой по-хубав микс. Чакайте малко. Вале... Арде. Валентино. Ей! Valentino. Valentino. Оп, идеален микс. Ако сестрата на един от певците гледа, много поздрав на брат ти. Тъй. И ако искаш, можеш да покажеш целият клип. Можеш да му покажеш целият клип. Надявам се да не ми искат авторски права за това. Всеки иска яха. Ако искате. Сега, пускаме се онлайн, защото иначе нямам пари. И да. Така. Бейби. Искам те от първата ни среща. Изовката. Пеперутките. Ръка за ръка и непознани. Живее и за нея ще умра. Аз съм добре, моето изкуство. Първата внимати си. Няма да те го вземе. Да, ти си виновна. Чай да взема другия телефон. Опа.
къде си била? Моника. Ти му направи любовника. Ето. Айде бе да ти тако. И какво е това? Че всеки... Така... почнахме. После ще го правим тези неща, да почнах. Така е. Ако искате, бе, няма коя да ти го вземе. Хора, ако искате сега, ще отидем да... Какво ще правим сега? Не знам какво да правим. Се разкарваме из града, ай. Ще обираме магазини, защото нямам пари, много ясно. Но къде... Опа. Навсякъде греми и знаци. Разпознаваме по душа. Те и не спира да нас слуша. Те както да е. Къде да отидем, навсякъде видим близнаци. Разпознаваме по душа. Ден до къде и не спира да нас слуша. О! Електримо. Хора! Шарал Хикс има такова. Като това. Това е с... това, ако се чуете, що съм го сложил, защото с един приятел супер много бягахме от полицията с ти. Така са в TikTok, Диански. Май беше Диански долу на 33. Или Диански 33. С една снимка на мотористче. Не, или на GTA 5 беше, не знам. Оп, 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 оп. Кантара, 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 кантара. Кантара. Много къде. Където и да отидем. Всякъде да имам близнаци. Разпознаваме по туша. Ден до къде и не спира да нас слуша. What the heck? Бая хора има в този сервер, хора. Не ме хейтете за това, дет не мога да карам. Нищо. Да влезем ли с стил сега? Той печагата почна тук да ме стреля. Да ебам. Сега ще видиш. Печага. Добре, какво съм направил? Хора, нещо съм му направил, т.е. Това ми е въпрос. Добре, да той има и други. Да не се върти се толкова от тебе. Долен бавняр. Не съм ти гадже, батко, я ги накажи. Тъй... Сматки спане. Чувам полиция наблизо. Сега малко се обърна това. Не го бях. Мечтаеш да станеш кадилка. Малки Софиянки искат да ги правя майки.
Много поздрави на Стевчо. Който благодарение на него направих това видео, защото се изнервих, защото миналия път нямаше, нямаше звук. Тъй, който не знае, който ме гледа. Така, ако щяхме да купуваме от тук, бе. На пъндият пипиципа. Я беха чалгарки, наверен съм, само на съм. Добре, както и да е. Искате ли сега да снайпваме хора? Добре, ай, ще снайпваме хората. Качваме се и тук горе. И сега ще си направим една магика. Оп. Не, ама аз не исках да се хвърлям. Добре, трябва да се качим върху някоя сграда просто. Какво ми джизъс, бе? Какво ми джизъшкаш, бе? Капчета за памет дават ми. Не спомням грешен си. Ми стане да. Ох, майко. В България мразим се помежду си, а зависта ни е мания. Тук не се реагират, тук има сам дълги разстояния. Има такива добре дошли в България, мразим се подред. Стани е мания, тук не се работи, тук има само. Не, хора, той беше много добро място. Така с телефони. Са други бомбони. Къща от цветение. О! Нервя се вече. Нервя се, хора. Докато не се кача, няма да спра да опитвам. Българският и да, брато. Очите ми виждат пъмно. Удрят в сърцето. Вече, брато. Не сме общество. Сме не чебло. Не сме нещо. На света няма такива добре дошли в България. Аха, ето откъде се качихме. Стояния, такива добре дошли в България. Добре, това защо не си качва това печага? Добре, да е нищо. И от тук става да снайпваме хора. О!
какво беше това, бе? Как ме изкърчиха тя? Сега нямам. Ей, сега хора. Ето, дед гърми, ще го убием. Много ясно. О, вау. Ще ме хванеш ма за дедовия. Така. Какви магии правят тук, бе? Егач. Тръгли са. Момент. Ей, пак ма хванаха, ей. Ей, пак ме убиха, ей. О, 19 хиляди! 19 хилки, хора, 19 хилки. Ей, сега отиваме да си купим заглушител на снайпера. С тия 19 хилки. Да ни писне. Йоу! Хора, това е електрическо. Само това чака да не ми влезне обаче. Опа! Не, стига бе! О! Не знам защо и как. Така. И да вкараме още двойка. Добре, идеално.
Help me ли? Добре, де. Арде търся. Майко! Това е трубичка, не е селото право. Феоли, ало, клиентите ма чакат долу, дека мал, куките ма гонят. Сега е турбити, селото право. Като Лео Меси, Кетре го справя. Преси лапта в 5 клас, скоро ми прес. Така, какво да правим сега? Трябват няколко бона на смърт. О, но как влях в този завой? Така, сега отивам да взем колата и отивам да обирам нещо. Така... Не знам, хора, пишете ми, ако не ви хареса клипа. Не, ако не ви хареса не... Нямам предвид, ако не ви хареса ако не ви хареса звука на клипа, защото... не знам. Ако нещо ви е странен звука, пишете ми просто. Ще се опитам да го направя.
Не, само да не дойда. Почна да ма такова. Ама на богато. Искам да е лято и преди да е на лято, да е излято. Да се лято. Някой яко камите. Ще покажа, нямам бавна и лоси. Си пази, може да внимаваш. Извинят си пази. Не! Оп, добре. Така, много да внимавам, че да не натисна G, че да не ми се взриви в колата, съответно. Три, две, едно. Нека да... Ей! Може е нежен. Мен се оглежда. Не е грешна апарата ни. Се възпроизвежда трудната от въртяне на кеша, АМБТ, БНР премци. Колкото полицията, колкото и да ма стреля, не мога и да ма такова, защото таковато ми. Преди 7 години. Така... Колата ми е бронирана за те. Ключките. Ау! Това не беше яко. Защото се ударих. Сега. Кой трябва да убием? О! 4000 нещо. О, долу. What the? Добре, що ми си казал? Яка беше кола това? Камуфлажно БМВ. Тъй са. Кое да оберем ми е за въпроса? Палянковци, махалата само на червено се връмчи. Да се утро по-обеувасхили. Гадни сме, мръсни сме, на сто кресим. Пракинти от дивана. Галена. Да го руша на мък. Слушам Хавана, Тропикана, Бандера. Добре, добра печалба да ви кажа аз. Не, знаеш ко? Аз хеликоптера мога го сваля, май.
Бягай! Бягай! Не, тия не могат ма стрелят, защото съм в бронирана кола. Не, те могат, ама просто няма им се получи нищо. Какво? Фъкин Карле! Я да си... Ма друг път. Ще ма хванеш ти, ама... На колато деца вика. О, бягай. О, хора, не знам на къде отиваме. Ама, не знам на къде отивам, ама, карай. 3 години рилови сок карат, преди нас БГ Рапа беше гей парад. Ега! Това трябва да си го изрежа. Да кача клипа и да си го изрежа за стори. Ще опитам де. Дай. Върти екшън. Хора, да. Се издам ли малко? Не, те така бяха спрели да ме гонят! Гиви какво? Точно това исках. Стига бе. И така хора, ако ви е харесал клипа, може да се абонирате, да го лайкнете и така. Пак ако има нещо, пишете долу в коментарите. Ще има една нова игричка. Така. Ще има една нова игричка. Сега направо ще ви кажа коя е, защото тая Auto Sell Life Fresh Start. Тя е нещо като Car for Sale, само че е безплатната версия. Ето ги всичките игри, казвайте на кое искате. Може Minecraft, Counter, CS1.6, Counter-Strike 2, да, GTA 5. Може да такова малко да разцъкаме там, където не е такова. Там, където не е където не е онлайн и така. Ако ви е харесал клипа, пак казвам, абонирайте се на канала, харесайте го и напишете в коментар какво искате да играем. Довиждане, чао. Довиждане. Добре, както да е, айде.